искам да изненадам Йоана. Ако знам нещо за Йоана, то това е, че тя харесва три неща. Номер едно – природа, номер две – сладоледи и номер три – Бургас или море. Море. Трябва ни план. Как аз да я изненадам? Как изглежда подаръка или изненадата от тези три неща? Трябва ни маса, стола. Ако ще е вечеря, може да е вечеря на плажа. Хубаво ще да има храна и свещи. Масата смятам да я взема от Икея, защото видях един комплект от маси и два стола. Мебели за градина. Пейки не ми трябват. Торно. Това е. Ей, това го бях видял даже по билбордите. Ще вземем бежево. Купувам. Ориентировъчна дата за доставка. Доставката ще се извърши в рамките на 7 работни дни. Тие са скамелите ли едно са? Ще се видим след една седмица. Или не знам, когато камелите дойдат. Добре. Майко ми, защо ме така косат? Току-що обработих едно видео, което вие сигурно вече сте го гледали, няма значение. И получих SMS. SMS получих на GSM. Съобщение, че масата е дошла. Тоест, трябва да отида да взема масата и не знам дали трябва да бъде сглобявана. Мога се прибавя. И смятам да отидем да вземем първо най-важното, масата и столовете, защото да видим дали въобще ще стане. Не знам дали трябва да се сглобяват. Обаче, преди да отидем да вземем от Икея нещата. Здравейте! Ще можем да поръчам един бокс мастър? Много съм главен. Не бъдете като мен, пийте протеин, яжте здравословно, просто днеска няма време да готвя, окей? Не знам дали днес ще бъде удачно да отидем на плажа. Това ми е любимото нещо. Не знам дали е удачно днеска да отидем, защото мисля, че ще вали след около час. Смятам първо да отидем да купим свещи. А, и видно. Тя не е искрена. Добре. Аз въобще се чудя дали да взимам някакви специални свещи. По-хубаво направо да вземем е такива. Да го направим по-романтично. И тя ще се влюби в тя. А е розови ще си. За получаване, тук ли трябва да дойде? Да, помнят номер на поръчка, име, дата и сега да видим как ще се събере. Едва ги натоварихме. Сега обаче не знам къде. Трябва да ги държа, за да не ги види, че да я взема, че после да отидем там. Бре, аз много съм на лаптопа и официално няма да стане днес, защото е валял град вънка. Мислих, че е лято. Утре ще. Не знам какво ще правим с Икея нещата. Йоана няма никаква идея все още. Но видя нещата в колата, ще го стави в колата. И просто и казах, че си не ги купим. Ще ги свалим по-късно. Току-що взех нещата. Имах някакви работи, я върша, няма значение. Но Йоана не знае, че аз съм ми откраднал розовата камера. И тя ще ни е нужно да се направим снимка там. И също така, вие не знаете, че аз вече съм поръчал пицата. На Светлозар името, да. И отивам да я взема. Обаче преди да я взема, аз трябва да взема нейната любима напитка. А именно тя е... Розов швепърс, както тя му каза. Или просто розов швепърс. Не може без сладко. Това са ни любимите бомбони, така че и тях трябва да има. Търся пакет, ама трябва да ги погледам малко. Нямаше друг, който така да ме впечатли, обаче според мен е просто важно да имаме нещо на масата. Ако въобще може да се сгуби масата. И между другото ще ядем пица, защото преди две седмици тя ми каза, че и се яде пица
И от тогава всеки петък на cheat day и казвам, хей, айде да отидем да вземем пица. Ти казвам, не, няма да се вземем пица. Затова реших сега да взема пица, поне да имаме някакъв повод. Добре. Казах на Иоана да слиза, така че в момента я чакам. Ти защо? Не се качиш. Ами не мога. Колко време си стоял тук? Добре. Добре. Да знаеш, че снимам, защото... Защо? Така. Добре. Отиваме да те изненадам. Ти не можеш да поглеждаш назад. Видях, че има раница. Да. Можеш да гледаш само напред. Окей? Okay. Имаме ли сделка? Окей! Много ли ме чака? Гледам напред. Само напред. Ами... И... Този път познат ли? И това е пътя за плажа, на който ходим. И времето не е за плаж. Не сме ходили на плаж отдавна. Добре. Ти в момента ще стоиш тук. Тук? Да. И аз ще дойда с малко. Okay. Добре. Ама какво да правя? Ами аз се вървам с столчетата. Не знам дали се усети вече, тя не е от най-глупавичките. Хайде сега да запълним паметта на Макс. Yes. Няма никой. Всеки момент, че слънцето ще залезе, чувам хора. Сега ще ги видите. Хайде да ги столкнем. Грешка. Има някакви хора, но ще ги оставя тук нещата и ще тичам да взема останалите неща. Да, вие какво си правите иначе? Добре, че бях пила зад днеска. Ще спрат да ме питат, какво правиш тук? Аз не знам. Използвайте код F5. Ето ги, виждам те. Ооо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 оoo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 
Ами, още 10 минути. Само че забрах за палката. И сега трябва да я кажа да я вземе. Как се старае. Може би е нощно къпане. Тук да сме седнали. Това да е гледката. Това да го няма. Аз му бях казала, че някакъв път може да се къпен през нощта. И ще оставя букета върху масата. Ама първо трябва да сложа масата. О, тук виждам инструкции. Всяка година си имаме наше си място, наш плаж. Миналата година това беше каваци. Бяхме буквално всеки ден на каваци. А, то това просто се отлива и се за... Икеа. А пък тази година сме буквално всеки ден тук. Ало. Иоанна, ако джабашава? Да. Поканена сте на вашето ласт. Вие знаете къде. И също така ви моля да отворите жабката и да вземете оранжевата запалка, както и статива от данната седалка. Добре. Окей. Какво да правя сега? Сега смятам да сложа букета е така. Те нищо не видите. О, не. Как се заключва? Добре, сложих букета. Пицата. Гледката е тука. Yes, бе. Добре, хайде да тръгваме. Нашето специфично място тази година не е просто на този плаж, ми под една специална маслинова гора. В смисъл маслиново дърво. Да. И е супер сладурското. Това ни е чадъра тази година. Това е маслиновото дърво. Така че предполагам, че това е тук.
Благодаря! На ръчечка. Ой, как се изчерами. Дай ръчечка. Какво се случва? Очаквах, че ще плуваме. Няма да плуваме. Виж, имаме ентертеймент. Нашите колеги. Ура. Виж какъв залез. Как уникално е. Заповядай. Следвай по земята. Вау. Следвай земята. Окей. Добре, благодаря. Следвай земята да не се изгубиш. Следвай земята да не се изгубиш като Хензел и Гретел, if you know what I mean. Хайде, заповядай. Заповядай. А, това е вашият стол, резервирано е. Аз си казвам, че искам пица. Къде знаеш, че е пица? Пише Гранд Италия. Пак. О, майко. Днес имаме меню. Добре. Менюто е това. Искате ли да поръчате? Да. Добре. Ами... Та-да! Маргарита! Може да затворите очи? Още изненади! Дайте си ръката без да поглеждате. В друг вариант ръката да фаните. Ето, заповядайте. Чашки. Това са нашите професионални чашки. Чашки. Кока-кола! Шмепс! Кой шмепс? Може да отворите. Шмепърс! Ами... На здраве. А, извинявай, първо трябва да кажа изненада! Любимата пица на нашето любимо място в Бургас. Вау! Харесва ли? Много. Аз имам още по-уникално нещо. Ами... Нещо, което много харесваш. Сладолет. Не. Имаш тропата, още две. Диня! Ти беше сладжи, не? Бомбони! Отивам до кухнята. Ти си затваря очите, няма да гледаш. Добре, обръщам се! Затвори си очите и стой така. Ясно. Ами, може да обърнеш. Айда! Купваме се да ги ядем! Как се кефи? Ами, черпяте. О, от къде? От ресторанта? Да, защото днес ще ми предложи. Аз не мисля, че ще намериш по-красива обстановка някой ден да ми предложиш. Виж сега, че... приятно е. Наистина е много така романтично. И със сигурност не бих предложил точно тук на маслината. Това е най-хубавата изненада, която някой някога може да направи дори във филм. Не съм виждала такова. Смисъл? Аз в момента в приказка ли съм? Много ти благодаря, наистина е уникално! Уникално е! Еми хора, това беше видеото, смятам да затваряме ресторанта. Така, как се казва ресторанта? Призарко. Беше уникално преживяване. Чао! Беше много хубаво. Искам пак.